Постоя майнаци, това е епизод 2 на мултиплеер Майнкрафта. Не знам как да го кръсти, затова ще е някакъв. Как ще го кръстиме? Trio Survival. Кое? Trio Survival. Не. Нещо по... И Пакта, човек. глеца, Не, пакта ми... Ultimate пакта. един много важен момент Да, аз и в Костов... нашата поредица. Аз и Костов отиваме да правиме недър. 3, 2, 1 и магията се случва. Влизаме. Влизаме. А то тук да умира в къщата. Между другото, направихме Enchanting Table. И аз енджаннах Така. едни айрон инструменти. Защото влизаме в друг world. Да. Сега на Костов трябва първо спрем лагва, после на наша спрени лагва. Брат, това е същото като на синглплеер survival ми, брат. Виждаме Голстон, който веднага го обираме. Взимай си го. Аз не си взех кирка, бе, чай, бе. Ти си го. Да се сбие ли с тия? Не. Ако после ще ги маризим и ще си правим И маризим вика. Ми лаги в този лодът, като вие сте по другия, бе, какво става? Защото се върнах. Мини зомби. Шибай го. Точно така. Имаме стаки 90 голфа. Ето го прасето. И кварца задължително. Да, верно, кварца си го взимай. Красив блок. О, шит. Защото е бял, затова е красив. Идва към мене тъпото зомби. Съм... Господ съм аз. Да те яд. Как ме боли корема. Забрал си 2 глоустоунове, чувам гаст. И аз го чувам, а не знам къде. Над нас е. Надолу ли е? Накъде? Се катери нагоре. Трябва май сме нагоре. Тук има лава. Къде е? Където я пуснах тук. Качвай се по лавата тогава. Да. Това си спомням, че бие демидж. Ма къде? И демидж. Това е някакъв много блок, аз мисля. Това е магма блок. И супер готин. Много яко. Ох, майка ти шо. Какво се девкаме от зомбитите? Толкова изи се чупи, вече имам достатъчно 40. Но къде е това? Не мога да разбера къде е самия world. Самия world, вика, копай надолу. Надолу ли? Нагоре по-скоро. Нещо направих. Арц. Намери ли това, бе? Стигна ли до някъде? Копам си под краката, брат. Стигнах до бедрок. О, брат, тъп ли си, бе? Значи сме нагоре. Пади си. Нагоре сме. Нагоре сме, да? Някой може ли да се върне да спи? Не. Няма смисъл. Бе, няма смисъл. Ние къде сме в друг world. Пиле, мри. Заколихме пилето.
Fuck me! Лава! Къде бе? Пате потече по мене. Майка му стара. Умря ли? Реали бе? Да. Риба. Опиши. Изгоря до смъртта си. Ти на български ли играеш, бе? Не бе, ама... Burn to dead, брат. И? Намери ли къде е това? Не бе, брат, виж колко нагоре се качих вече. Чувствам, че трябва да купаме само настрани. Не, нагоре още. Не, нагоре, брат, смисъл. Към 20 блока нагоре. Виж колко са... Мен кирката ми се счупи, брат. Ти ми говориш 20 блока нагоре. Нема кирка. Я ми направи кирки, бе. Кой? Ти кой? Не мога да се ката. Къде си, бе? Не се телепортира. И запиши координатите на това, бе. На портала. За какво? Лава, fuck me. Каква ли си, бе, човек? Ти копай още над главата си, брат. Ме взема дървената кирка. Аде. Имам. Да качвам се. Абе, я дайте пръчки, бе. Працки дайте, працки. Ти дърво да направиш. Тихотих, човек. Си, имам една много добра идея. Искате ли си направим къща от крафтинг? Абе, Хареса един въпрос. Микрофона да не биде ти много. не. Чуваш ли ме? Чувате ли? Чувате. Не ми е мютнат. Питах ви, искате ли си направим къща от крафтинг тейбъли? Не. Какво ти е? Колко по-така безразборно, бе? А! Намери ли? Кой? Да, ще ти кажа. Мисля, сме най-пер. Намери ли го, бе? Не, бе, чакай.
Ма, запиши координатите на това на портала ни. За какво? И за да знам къде е. Не съм го намерил. На 105 ниво. Явно няма как да стане, така че Това координати ли са 18-18-2? Да. Сте координати. Сексави. ти бати, ти си написал го, човек. Що бе? Гличнах си и сега тук търся гаста. Ако искаш, вземи ми една кирка, айрон и ми я донеси тук. Ако можеш. Защото тук недър е супер интересно. Гаста къде е? Къде си, бе? Виж ли го на къде? Не тук. Моля? Тук е станало гора. Не тук. Е. Рън. Чакай. Мръдни се. Мръдни. Може ли кирк? Аз не съм направил още. Чакай. Имаме една. Горе. Къде кирчо? Пред тебе. Ето така е половина. Недър. Тук има лава долу. Някъде чувам лава. Отдолу. Не съм. Под нас. Да, и по това Къде гледа. си? Не. Окей, аре аз стоям при портала. Кажи ми ако случайно намериш. Аз го намерих, ама щях се подпаля. Намери го. Да бе. Ооо. Браво, животно. Ами, чакайте да запазим тези координати. Какво търсихте през това време, бе? Света. Търсихме същинския Общо недър. заето. Може една кирка. Аз имам една. Имаш ли айрон в теб? Не, чакай, сега ще ходя да направя такова. Направя тунела и ти дам кирката. Къде е това? Къде не беше това? Кое? Да намерим някой недър фортрес. Фортрес, опа. Значи, ще ме съжалявате за произношението на някои неща, но аз не знам английски. Ти знаеш Испански испански. поста.
Към портала. Човек, нямам абсолютно никаква идея. Ти ми беше дал тия координати. И аз телепорт. Гъби. Червени. Портала, чек. И това е недър. Нищо интересно. Тук има бебезисто. Може да го преби. Деветнайсет, 40, 96. О, сол сам. Аз ще обера малко за... О, за ремонт. О, то Рости го намери. Аз какви... Портал. Да, бе. С какви координати съм писал. И аз не гледах. Мисля, че Ти координатите. си. Обирам малко соуса. Чай сега къде е 18? Мали. Си. Nether Fortress. Момчета, Nether Fortress намерих. Не си лудва. Време. Колко блейзове! Ето там е пълно. В Нетърфорта са се... Чай, кажи ми координатите на входа. На кое? Входа. Направо сте ли поздрив? Не, просто ми ги кажи, аз ги записвам на едно лище да не ги губим. Напиши ги на една табелка, бе. На Фортреса ли? Да. Стой, фак, уния блейз ме удари. Преди да си умрял. 171, 59, 14. Написах ги. Записай ги. Рън, блейзовете. Ми! Майка му мръс. Ома си. Идвай сами помагаш. Аз знам координатите, къде е? Скачай долу. Всеки път забравям за какво идвам и се сещам всеки път. Стойте, аз съм тук на Nether Fortress. Ей, да, граунчи. Пребивам, бе. Време, може ли? Съм тернат. Нямам мляко. Пребих ме. What? А защо всеки път се респаунвам там? Защото не сме спали още, защото не сте в порода от солати и време. Не, имаме легла, ама не спим в тях. По най-накрая. Абе, Направих тунел от това. От портала до света. има супер много близо. Мех да граунд чейк, ама друг път, защото то... Fuck me! Аз пак умрях. Окей, Ела са значи, да спим. пичуи, Волкинг, ела да спим. Чакай малко. Окей, има 21 голстон.
Аре бе. Ела в катуни. Да спи. Туния вика. Айде, лягай. Расти по средата. М? Расти по средата. Той изпуска сапуна, бе. Окей, чакайте, аз Я ще дай кажа. дърво, бе, Рости. И си няма много. Направих Ще го убия 8 той. чести. Лък, даде ми лък, вземам това. Имаме два. Даже и не знам. Къде е той Ендерман? Чакайте го шибо. Ето го Ендер Педра. Дайте му. Ендерман гала, дайте на Ендер. Някой го погледна в очите, брат. Аз. Дайте му. Айде, първа. Да, бе. Да. Как се правеше Ендер чест? Чисто портал, бе. За енд портала ли? Трябва ни Блейз. Ендер чест. За какво ни Ендер чест? Ендер чест. Трябва ни много обсидиан. Аз отивам да събирам всяко ден. А, така. Събирай, брат. Ми дай, някой трябва да ми даде малко пръчки, за да направя стълби. Добре, добре. 22 дърва. До честа има път така дървото, Тук което имам. направих 4 честа, дали му е така по. И... Ендер Перо. Трябва ми храна, бе. Че ще се Чете, мре. отвънка в тия честове ще оставя всичките неща. Не да взех. Гъби, глупости. Отвънка оставих някакви бокути. Поръсна някакво дърво тук. Първият ще го дълга, преди да си взима честовете се вътре. Чакайте, аз тук Сега. правя много важна мисия. Да ще отрепаш голямото. После я отрепи и това, че даже ми пречи. Аз бия мутант. Просто за какво да говорим? М. Къде са стъклата? Това дърво е толкова високо, че върху него има сняг. WTF? Окей, само 2 етажа, нали? 3, бе. 2. Сега огромно е, няма смисъл. Смисъл, как бе, всеки три? по един. Всеки по един, да. Окей. Аз съм на трети. Значи си на покрив. На таван. Да. Имам 3 саплинга. Нека ги посъдя. Това трябва да ти помагаме с къщите. Събирай дърво. Аз ще направя една ферма. За какво? Аз ще направя фермата за такавата. Хрис. Виж където е дупката. Без вътре в тая, в новата къща. О, такова. Трябва да е стълбата. За какво стълби? Трябва да правя стълби ли, бе? Имам да правя Някой фермата, липсва. бе. Отивам да правя фермата. Не бе, не, аз ще я направя споко. Не, бе, ти му помагай на Русисов. Охо, долу е пораснало. Чи фермата ще е. Ти гринго. Я ми дай дървото, което имаш. Я ми дай дървото, което имаш. Аз ли? Ти. Пустана е!
Аз съм бил на половин, че все някой човек си се метам без да ми пука. Остов ще ми дадеш и дървото. И ми направи едно хое. В честа. Прави какво? А? Има. Ма къща става яко, бе. Много ясно, брат. Вижте му още един ендер мангал. Чакайте хубаво изшиво. Къде се покриве, мама ти шашо? Горе при мене на покрива. Не, сега ще дойда. Той къде се е покрил, бе? Ендермен. Ендерман. Него че си копам дървото, човек и... Ах, си. Булкин, Не, сети това. вече не е тук, телепортира се. А, брате, Ей, батери? хлипар. А? Ей си, бе, хлипар. Ей ти, бе. Е, не е всичко Да. това. И там малко Ей ти, долу. това, стой, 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 спри. Има и още неща. Стой, стой, не мърди. И не така. Какво правим сега? Аз отивам нещо друго да правим. Мисля, Ще събираш сидове. отивам да... Ти, Гледаме, бе. Ех, как ми трябва са летене. Но, Не може. падане. покрива ли ще правиш? Ага. И покривам още нещо. Взимам и диамантената кирка. Да знаете. Защото ми писна да се качвам и слизам. Какво ще ме отдавя, бе? Булкинг. Какво бе? Оби. Трябва да измислим нещо. Фермата ще е 10 на 10. Колко минути снима? 30. С фермата и може би това ще е от епизода. Фермата и право. Бих го направил. Ти имаме за лига. Чайте колко стане часа. Е, ох, ми трябва и дърт. Да не пада. Аз съм го направил. Жив съм, бе! Паднах в лавата и оцелях. Make diagram. Цялата нагоре ще е в някакви скелета. Мога да се строи. Ще я гриднем безспорно. Ще опрена. Някакво сега ще изглежда много странич. Добре. What? Какво беше това, бе?
И ще ми трябва много ок. Много дърво. Равин. Yes. Ама, какъв равин? А? Какъв равин? Голям. Ма, под земята или отвън? Под земята. На супер ниво, човек. Да знаете, че е нощ. Окей. Случайно нямате информация. Права ферма, как нямаме информация? Тя е готова да е. Не знам. Хрис? За? М? Има за? Какво има? Какво има? Имаш брада. Брадва ли? Неш да събера малко дърво. Ами ябълки, ама не и саплинги. Ей, Отивам за Ендър Мангалиас. Казах се. Добре, аз мисля приключвам епизода. Надявам се ви е харесало, беше малко скучно, ама нищо. Да има. О, да има. Да, и До скоро. майнаци. Чао.